Така, първо, когато те дойдоха, нещо, аз слизам долу да ги посрещна и те нещо броят, гледат стъклата и броят. Аз викам, какво правите, бе? И те нещо, какво се оказа, броят стъклата. И аз им викам, добре. И после се качваме горе. Първо ме извоха, че са взели само стар. И после тук, че са взели чипс. Представете си, се укрили от мен, за не го награба. После какво стана? Да, после тръгваме да стеглим един филм. Нали си, че снимаш? Да! Така, 20 пъти тресна компютър, за да може да се стегли по-бързо и накрая филма съм казала, няма да филма, така. Накрая съм казала, новата. И после какво стана? После те ме гаделичкаха и аз исках да се обадим на 912, защото не обичам да ме гаделичкат, а те откриха слабото ми място. Така, мила. Стой далеч. Да, вземи си поли, това сега ще бяздя. И после, аз всъщност преди това им бях танцувала на графа, много печен човек е този граф. Стигаме! Извън това, че да бе да. Ето, чакайте да си ми покажа. Това е жеребеца пони. Вижте го? Красиво. И после какво стана, после целихме хората с вода, гледахме много смешно клипче и четохме ни работи. Вие си знаете, те сте верни. Ромки, много те обичам, пращам ти. Обичам много. И аз те обичам! И ти пращам, и ви пращам много целувки.